е трябвало да излезе. Татко! Ама ли го? На хото ми... На хото ми от тате. Къде е? Еми при те беше, не беше ли? Купчето е книжката. Не. Как не? Сигурно е отзад. Абе не са, бе. Е, как като следах да пуша ги видях? Къде си ги видяваме? Банчика раницата е тука. Берковица ли се останаха? Нали ти казах да ги сложиш най-отпред? Еми сигурно са в някаква турба. Абе не са в турба. Намали го това, че ме боли главата и ме е лошо. На фото ли? Чим пропус следва?
роди си взеха да свирят, какво стана? Татко, намали го! Още.
нито един нищо да я пода. Да не. Тя е до теб. Къде бе? Къде? Абе направо, от вината ще умреш бе! Не си абе, ето бе! Себе си, ето! Бе. Дръж, дръж! Какво е това тук направи свинщина? Абе давай в турбата бе! Абе аз му държа в турбата, той не ще! Къде? Абе защо ти не ядеш бе? Иван, аз от сега нататък оправи се с това дете, аз имам бебе за гледане. Край. Татко, що ми казваш? Майка ти, оправите се с него. Защо не казваш? Одебе как казва, че ти е лошо? Будете тук някъде. Не се оправим. То бива, бива, цел ден нищо не... Толго боли корема и му става лошо от глад, бе човек, разбираш ли? От глад му става лошо.